Здравейте! Много импулсивно реших да си възобновя рубриката за 1001 нощи. Всъщност аз в началото, преди години, я започнах и идеята ми беше да правя видеа всяка вечер, да ви споделям цитати от мои любими книги и така да изкараме 1001 нощи. Но сега се сетих, току-що, вече е късничко, през нощта, аз още си чета в моето кътче за четене тук до прозореца, да сега се сетих, че всъщност не е нужно тези нощи да бъдат последователни и просто мога да си направя видеята, да си ги правя в продължение на години, може би ще станат, но един ден може да ги завърша. И наистина да станат 1001 нощи с думите, с историите, които са много красиви. И казвайки един ден след много години, се сещам за един мой любим цитат, с който мисля, че ще е готино да се завърне тази рубрика. И то е на Богдан Русев, който казва, че дори един ден след милиони години да се събудим на друга планета и дори да се събудим без телата, с които сме свикнали, аз отново ще намеря начин да те прегърна. Това са любими мои думи. Книгата Ела при мен. Цитатът е много по-дълъг, това е есенцията. А днес искам да ви прочета нещо от тази книга на Наташа Лестър "Изчезването на Астрид Брикар". И то касае силата на жените. Тя много пише за тази сила. Много пише за приноса на жените по време на Първата и Втората световна война. А цитата сега е следния. "Огледай се наоколо", каза Жана. "Съпруга, танцорка, държавка. Това е светът. Бунтарки като нас не получават предложения за женитба. Мисля, че при всички случаи това би ме убило. Не мога да танцувам. Така че просто се опитвам да направя нещо от възможното, от възможността, която ми остава. Но как се прескача това стъпало? Мислиш, че с красивото си лице можеш да стигнеш от тук право до това, което искаш? Добър час." Жана загаси цигарата си и се отдалечи към средата на салона, без да се срамува от изборите, които бе направила. Всичко, което Миза разбра, бе, че трябва да реши коя възможност иска. В противен случай, светът щеше да реши вместо нея. Много ми харесват тези думи и идеята, че ако ние сами не решим кои искаме да бъдем, може света да решим вместо нас, а това е доста по-страшно. С това ви оставям тази вечер. Лека нощ и се надявам да се видим скоро.